Да. Ходната врата влизаш. Пак климатик имаш. Тук са стъпалата за втория етаж. Това е кухнята. Това е хола. Това е другата спалня. Пак с климатици. Пак с прозорци. И тук бате имаш една тераска. Тераската. Топ. И buradan bakıyorsun polise. Тераската. Климатиците. Прически от хола и за терасата, за спалнята, кухнята и банята. Тук отсреща. Тук отсреща ти е банята, ходната врата, от тук се качваш нагоре за другите. И тук спалнята. И тук имаш още една тераса.